Здравей всички, които ме гледате, аз съм Семен Домака и днес снимам в Кинкрафт отново. Това ще е втория епизод. В момента първият епизод го качвам. Ето го. Да. В момента го качвам първият епизод. И сега ще ви разведа из абсолютно всички ларпове, защото първият епизод ви разведох много бързо, не знам дали сте разбрали нещо. И както виждате, аз съм админ, върнаха ми ранка отново, бяхме се скарали с Чекер, сега името му Сискобой. Но ми беше гамче, опа, се бяхме скарали с него, забравих. И сега реших да снимам с неговия сервер и да започваме. Значи сега това е Skyblock. Чакай само. Това е Skyblock. Тук той прави нещо. Не знам. Той тук за Skyblock. Това е спауна на Skyblock. Ето. Тук е XP. Вървите и влизате тук. И тук с пари цъкате и си биете чудовища. И те ви дават XP, плюс айтеми даже. И имате безплатно хил. Тук излизате. Ганто, че са само едно. Така, food, тук за храна, прасенца, бутончета някакви. Аз да ги щупа. Следва Enchant Shop. Тук подразбира се, купувате си енчантове. Тук Shop, който точно не го е довършил. Ето всичко, което може да ви потрябва за Skyblock. Това е Skyblock. Сега да ви разведа на LARP Survival. Не. Blood Money. Я на Blood Money. Първият епизод ви разведох, сега пак. Нямах тогава време да го видя какво е. Представлявам. Да, тук натискаш и ви дава. Да, сетих се. Това е яко. Честно ти казвам. И спаун. Сега ще покажем спауна. Ето, тук като цъкнете ви дава топчета, но се прецъкаха. Фойеверки няма. Нямам пермишън да чупа на спауна хора. Хладнат съм до жестокост. Но шегувам се естествено. Важното е да съм с приятели. Ето, тук имате Enchant, Nether, Free Item. Насам. Това не знам какво е. Сериозно, аз не знам какво е това. Това е килите. Да, тук се изпитват за по-големи ранкове. Да, тук кили и мили. Това е всичко. Опс. Дайте да излезем. Вече имаме флай и по-бързо ще става разхождането, защото не знам това какво трябва да бъде. Сега ще видим. Но това сега Кинкрафт наподобява на първият Кинкрафт, в който аз влезнах, или Godcraft беше, не се сещам сега. Тогава за първи път аз малко странно се прозвучи, но не знаех как да се регистрирам. Да, за първи път бях се стеглил Minecraft и имаше различни постройки на спауна, яки неща бяха. И естествено Чекер ми помогна да разбера как се регистрирам. И тогава с него сме приятели, но се скарахме, няма да кажем защо. Някой ми пише. Да. Тук фара, сега ще ви го покажа. Ето го, фара, много е яко. Но сам, Survivor. Тук, нали, нататък от селята, тук не може да чупите. Голям е регион, нали, там. Срез се работят, ще ви кажа. Срез.
Не работят. Значи това какво трябва да бъде сега? По-лесно нещо метро. Чекер, ще ти прата клипа и ако ме пита, ако го гледаш, ме кажи какво е това, са къде влизам с него. Верно, какво това бе? Гледам, але... Нещо метро трябва да бъде. Верно, човек, какво трябва да бъде това бе, чекер? Ами, нищо. Сега ходим да ви покажем какво правят играчите. Няма да видим кой е. Снимам. Не, няма играчите, ми ще ходим на LARP. Джъмп. Да ви покажа колко хубав джъмп е направо. Той си е много хубав, но много труден, гледайте се. Аз скачам и тук... Ето, скача, скок и падам. Особено тук на това. Джъмпа много ми харесва, без да... Ето, падна. Без някой да се обижда, джъмп е невероятен, но просто гледайте. Много ми е труден на мен, не знам, някой про-джъмпер може да го скача. Това какво трябва да? Гледайте се. Това са уния ганти, къде стрела стрели и боцкат. Ох, тук така, път. Вземи си итемите, награди само при евент. Поздравления, ти мина джъмпа, вземи си итемите. Ето ми итемите. Бъц. Джъмпът е адски труден, за мен. Ето го, от 3 части. Клей байо. Това там какво е? Също така да кажа, че съм много благодарен на Чекер, че ми върна ранка. Че съм редовен, че продължавам да качвам клипове. Няма да спра, докато, не знам, на него не му мръзна да играем. Майнкрафт. Но... аз нямам пермишън да чупа. Оф, Чекера. Слагам ти след дни. Нямаш пермишън да чупиш. Чакайте сега да му кажем. Вижте ми какъв е як. Много ме кефи това. Чакайте сега. Тук няма да гледам. Хора, ако ви кажа конча пичи вип, ще стане лошо. Окей. Човека, няма се занимавам сега, ще занимавам след клипа. Хора, отивам до Сиско. Хора, ще паузирам клипа и се връщам след малко. Хора, върнахме се. Върнах се. Оф. Да. Мисля това да за клипа. Ето го. Сиско. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, дайте положителен вод. Напишете коментари. Да продължавам ли да качвам Кинкрафт. Естествено ще продължавам без вие, ако ми кажете да не качвам. Да. Чао.